Тази седмица е обявена от фондация Човек Плюс за седмица за справяне с тормоза в училище. Във връзка с тази инициатива в цяла България се провеждат различни мероприятия. Тази година за първи път и ние в нашето училище сме решили да кажем не на тормоза в училище. Искрено се надявам той да не съществува, но ние вече пуснахме анкета сред вас и от нейните резултати ще видим какво вие сте забелязали. Това е нещо, тормоза е нещо, което убягва на учителите, на родителите, но при него деца страдат изключително много. Затова е важно ние да разберем има ли го и как да се справим. Те се скитаха в полето, винаги двама, винаги. Две усмихнати главета, цели в прах и дръскотини. После търсеха ръката, винаги двама, винаги. И се пръскаха с водата, чак до мрак, чак до мрак. Кой си спомня за полето с младите жита? Но приятели ще има вечно, други изкитат там сега. Други тичат към реката, винаги двама, винаги. И кипи по тях водата, чак до мрак, чак до мрак. Двама, чак до мрак. Но приятели пак ще има, други тичат. Те се скитаха в полето, винаги двама, винаги. Две усмихнати главета, цели в прах и дръскотини. После търсеха реката, винаги двама, винаги. О, приятели ще има, вечно ще има. Виж, други тичат сега. Чудесни! Огромно благодаря! Искате ли още една песен?